Ти кой подари за празника, Багеро? Бягаща пътечка. Що бягаща? Защото обичам да гледам как се заминава на някъде. Усмихната, позитивна, настръкнала. Да. Адски ме дразни. В него винаги имал някаква загадъчност, като например, къде е талията му? Обявена награда за този, който я намери. Респект. Господин Маринов, респект. Аре, млъкни малко. Това не е шоу за мен, за нея, за него. Това е шоу две капки вода. Води си шоу. Ало, че се оплаших, се лее куршум. Мите! Готвим! Мите! Готвим! Там сме! Готвим! Това скарида ли е? Скарида! Колко мустака има? 2! А колко трябва да има? 3! Ние скариди инвалиди ли продаваме, бе? Готвим! Така за 8 марта, между другото, вчера гледам по улиците пълно с баби с цветя. Не. Реших, че Веско Маринов има концерт. Вие просто имате късмет, че не съм в журито тази година и аз... Хилда е толкова добра. Дума не може да ви каже никога. Хилда е на Валидол. На Норофен. Тя е на Норофен от 3 години. Веско го гледам, виж му сериозната физиономия, само си Той мълчи. не знае къде се намира. Ако Фънки мисля, че още не му дреме, вие какво правите? Той не знае в кое е предаване. Да чуем мнението на журито. Веселин Дион. Михаела. Образът е такъв. Няма значение да прави лице. Аз знам какъв е образът, днес съм гледал 3 пъти. Точно така, дай, изяж го. Така че, моето момиче, нека да си изкаже. Спокойно ли се чувстваш? Не. Напрете му и ние деца по панагюрски малко да кротне, че имаме още... Алергичен съм към яйца. Аплодисмент за Светлана Гущерова. Нямам представа, но с Цитири Зодзаци си говорихме, че вече втора седмица не ни идва. Виж как ме намаза. Загоним с 3-4. Ивана. А не усети ли някаква тръпка, като тръгна по пръстите? Аз си забравих текста на човек. Той маже. Това е първия признак. Аз си се обърна нога, сприла, мажеш, бе. Какво направи ти ме намаза ти? Може ли преди чуеме журито да кажа нещо? Не. Иван и Андрей са ми приятели, вече не помня. Вече не са. Не се разбира на кой искате да кажете, господин Маринов. На вас двамата водещи. А, на нас двамата. И малко повече на този със светлия костюм. Значи... За теб говорят. Искам да... Адвокат ти на дявола! Всеки ще... Я махни! Я гледай ти! Дух на сатаната! Ще ми говори той. Спри с Норофена! Спри да употребяваш Норофен! А ти да й предложиш брак? Тя на мен. Това са различни неща. Нищо ти прие. Прие. След страхотна имитация на Петя Бойклева. Последен влак гоня. Днес бутона е изправен. Сега господин Халаджан, виж, тая смешка ме оцени. Първи път виждам продуцент да не си защити водещ. Точно така. Първи път виждам това нещо. А Славико беше тук. Да продължаваме нататък, че няма време. То вие се обаждате, ние си водим много хубаво. Постоянно това да златна котка, златна котва, постоянно реклами, слахата това, детето, кога има име, да се върнем на жената. В момента много съм се натоварила, с нощ се чух с моя доктор от Турция. Така му зададох странни въпроси, питах го доктора защо почна отзад да ме боли врата се едно, тук някакви жили ми се свана. И той вика, много си пяла. И викам, аз дигнах целия блок във въздуха, те вече ми пишат. Спри в 2 часа да спят децата, после в 4 часа то другия. Предлагате ви оригинала, Бони Тейлър и... Кажи го ти на английски, моля те, кажи го в тая камера. Мале, не мога да кажа. Ще го кажеш. Coordinate for Hero. Искаш да влезем заедно в асансьора пак? Значи, всеки път се пазариш с мене. Знай си вече, така... Аз за този миг живея. Ние двойка ли сме, ми кажи, защото майка и баща ми ме питат, заедно ли сте, аз не знам какво да им кажа. Още не си мазел и вече се пазариш като циганин, без да се пазариш. Влизаш... Сватбата колко души ще каним горе-долу? Да ти кажа честно, 3 сватби, се по 500 човека и се има сърдите, че никой не съм поканил. Искам 1500 на нашата. Васил Василев Зуйка. В този момент, Джубале зъб. Виж сега, Зуйка може и да дойде, ама вас двамата няма да ви има там. Така че ще видим. Шима да не бяха. Аз обичам България. Няма да перат по гърба отзад. Ваша мара ме изправя в рекламите. Оставете с на... Не ми говори кой ще повторя. Ще повторя. Кажи, какво искаш от мен? Той не говори мръстои в ушите, после ние сме били. Вашия племенник говори цинизми в ушите. За цитирис.
Аз да кажа нещо за него. Ужасен си. Искате ли да си починете и да не водите от следващия път? Как да починем, да умрем? Ами виждам, че... Пази Боже! Виждам, че... Като им свършим една работа. Събирайте куфарите, момчета. Докато се разберете, разпределете си седа, ние ще отидем да изпушим. Не си далеч. Айде, ще дойде. Не! Готови Без вас сме. аз не пускам. И то сте на нощна тарифа вече, така че бавете по-дълго. Ей, цайс! Знаеш, от кога ми лаеш по неред? Ти предложиха работа и веднага забърз. Вите, бъди на те. Утре ще ми лопаш пак на вратата. Аз съм и по-високи от тебе. Направо се драсня. И от Джуйка съм малко по-висок. Може и да има някой, на който му пука от вашите оценки. Това към кого е? Да. Кой ще печели лайфа с допи 13? На бутона, къде сте рекламите? Чао! Ако бях случайно спечелил, моята кауза е 1000 лева за теб и 1000 лева за теб. Обаче...